Здравейте! Днес караме фейслифта на 7 серия, който бих го нарекал скандалният фейслифт на 7 серия на BMW. Скандален заради тези мега бъбреци, които дизайнерите решиха да поставят. Те са изключително огромни. Това са най-големите бъбреци, които досега са поставени в модел на BMW. И как ги намирате? Личната ми оценка е, че изглеждат арогантно, изглеждат надменно, изглеждат могъщо, демонстрират някакво превъзходство, но тъй като имаме предвид, че това е лимузина, а лимузините винаги са се комбинирали с думи като елегантност, с естетика, с класа и излъчване, и личното ми мнение е, че някакси не стоят на мястото си тези бъбреци тук, но пък това е въпрос на вкус. Може би много от клиентите на BMW биха си изкефили на това, че щом някой ги види в огледалото за обратно виждане на магистралата, ще избяга панически. Конкретно тази версия на 7 серия е точно обратното на този арогантен изглед. Това всъщност е един плагин хибрид, който би могъл в ежедневното шофиране на работа вкъщи да бъде един чист електромобил. Електромоторът в този автомобил и батерията с капацитет от 12 кВт осигуряват автономен пробег малко над 50 км в града. По данни на BMW, според данните на бордовия компютър, около 40 км. Това е напълно достатъчно за една ежедневна употреба. Ето, в момента се придвижвам само на ток. Това означава, че в една ежедневна експлоатация от типа на работа вкъщи, това е един чист електромобил. Той няма да изразходи и една капка гориво. Освен, разбира се, ако не сте по-груб с газта и не вдигате над 140 км в час, защото след тази скорост се включва бензиновият двигател. Чистият електрически мотор е с мощност 113 конски сили и има незабавен въртящ момент от 0 оборота в минута от цели 265 Нм. Тоест, той е напълно достатъчен за адекватно градско придвижване, даже бих казал и динамично. На светофара трудно ще ви се опре някой заради този въртящ момент незабавен. Ако пък искате още по-сериозна динамика, вече се включва и бензиновия 3-литров мотор с 286 конски сили и нещата стават сериозни. Общите силови ресурси, когато двата двигателя работят заедно, са цели 394 коня и 600 Нм. Тоест тази кола, освен да бъде истински ангел в града, такъв, за което подсказва този бял цвят с тези тук сини елементи по светлините, може да бъде истински дявол, когато искате да карате по-сериозно. Спринтът до 100 км в час на тази кола отнема само 5,1 секунди. Говорим за лимузина с дължина над 5 метра, това е дълга база. Пипате газта и изхвърчате. Комбинацията от електрически и бензинов двигател дава огромен буст. Настъпите ли газта, просто това лети. Тази кола лети. Но лети плавно и елегантно и комфортно и вие сте така изолиран в един много приятен свят. Голяма част от купето е съставено от карбонов полимер, специално патентован от BMW, което го лекотило значително в сравнение с предишното поколение. Освен това, той е много твърд материал и отзивчивостта при движение е страхотна. Просто едно от най-високите нива, когато става въпрос за шофьорско удоволствие в този клас на лимузините. Превъзходство. Едно превъзходство демонстрира този автомобил на пътя над всичко останало. Забележете разхода на гориво. От BMW обещават смесен цикъл, комбинирано електрически пробег и
извънградски, разход от едва 2,3 литра на 100 км. Между 2,3 и 2,6 литра на 100 км. Това струва ли ви се реално? Ако предимно карате, както повечето хора, тази кола в града, обаче цифрата е напълно реална. В момента на бордовия компютър пише 9,6 литра на 100 км, но говорим за автомобил, който е тестови и който почти не се кара в града. Километражът е отброил пробег малко над 3000 км. Бордовия компютър показва, че над 700 от тях са в чист електрически цикъл. Това означава 1/3 на тази тестова кола. Ако е ваша, знаем, на повечето хора ежедневието протича от понеделник до петък в града, събота и неделя някъде в провинцията. Тази цифра може да бъде обърната и реално, ако изчислите, наистина може да и получите разход на гориво под 3 литра на 100 км. Има различни режими на шофиране, чист електрически, който използвате единствено електромотора и батерията. Сега на бордовия ми компютър пише, че средната консумация на електричество е 34,9 кВт. Имате и спортен режим, като всяко BMW, от което напряга и двата двигателя едновременно, за да се насладите на сериозна тяга. Докато шофирате, не усещате кога минава от единия двигател на другия, не усещате намаляване на ресурсите на тяга. Нямате някакъв особен дискомфорт, все едно шофирате всяка конвенционална кола. Основният принос за това е на 8-степенният Automatic Steptronic и задвижването на 4-те колела. Тази версия има и само с задвижване на задния мост, но когато е в версия X-Drive, както е тук, не е както други познати хибриди, единия двигател да е единия мост, другия да задвижва другия мост. Тук всички силови ресурси се прехвърлят и към 4-те колела от 8-степенният автоматик. Колата вози изключително комфортно. Тя е на въздушно окачване и просто всичко потъва от неравностите на пътя. Говорейки за 7 серия, няма как да подминем комфорта на борда. Виждате за какво пространство става въпрос, това е дълга база. Тази кола не е снабдена с опцията за полягане, която предната седалка се спуска напред, а тук това се спуска за вашите крака за подложка и на практика полягате. Но виждате за какъв комфорт става въпрос. Интериорът е невероятно луксозен, салонът е изпълнение на BMW Individual. Виждате тези уникално луксозни седалки, които имат функции за прегряване, за охлаждане, за масажи. Новото в интериора на новата седмица е ето това табло, дигитално изцяло. Разбира се, като говорим за 7 серия на BMW, особено малко по-специален модел, би трябвало да очаквате много висока цена. Това е дълга база, имате 4x4 задвижване, имате много допълнително оборудване и салон на BMW Individual и спокойно цифрата достига до 300 000 лева. Вижте още тестове на страхотни машини на Скорост.info. Не забравяйте да харесате Facebook страницата на сайта, както и да се абонирате за канала на Скорост.info в YouTube, където може да гледате още страхотни видеа на много интересни коли и мотори.